Че пиратки ли става въпрос? За какво става въпрос? На мястото се установи кратер с дълбочина 30-40 см и диаметър близо 3 метра. Взривното устройство е било с намерение да убие. Не е било с цел сващане, не е било фойерверки. Пиратките по принцип са лоши. Това е по първоначални данни 3 кг тротилов еквивалент, насочен взрив с осколки. – 18 юли 2012 година. На летище Сарафово животът приключва за 5 израелски граждани и шофьорът на автобуса, който е български гражданин. Ранените са десетки. Атентаторите взривяват между 2 и 3 кг тротил. Взривът е изключително силен. Пиратката, тя излъчва едно лошо предсказание. Само една случайност се спасило както главния прокурор, така и семейството. Се намират в автомобил, можем ли вече да кажем? Не мога да ви кажа, става въпрос за главния прокурор и за охрана. Семейството му било. Не, няма да влизам в лични теми. Това взривно устройство е било предназначено за убиване, а не за сплашване. Взето и становището неофициално на водещ световен експерт по антитероризъм и взривове. Вчера в огледа на местопроизшествие, заедно с моите колеги, следователи от Национална следствена служба и колегите от специализирания отряд за борба с тероризма, участва и израелски експерт по контртероризъм. Казах на журналистите преди малко, ще кажа и назад. Тук трябваше да са